Ние ще правим анбоксинг на неща от Temu за 1000 лева. Тук имаме доста неща и всичко това струва над 1000 лева. Ако трябва да бъда честен, мисля, че към 1400 лева. Взел съм доста рандом неща и днес ще отворим абсолютно всичко и ще видим какви неща съм успял да взема от Temu за тези пари. Предупреждавам ви повече отколкото изглежда. Като даже имаме Airfryer, ще го оставим за по-късно и ще видим дали работи, но според мен ще бъде топ. А вие може да използвате кода ми и да получите 100 евро безплатно за Temu, но за това ще ви разкажа малко по-късно. Имаме 4 пълни пакета плюс Airfryer, така че мисля да започнем скромно с най-малкия пакет и лека по лека да видим какво има във всеки пакет. Като също имаме геймърски шоки. Започваме с най-малкия пакет, като тук пак няма малко неща, по-твърди са. Между другото, дори аз не си спомням какво съм поръчал. Поръчал съм много неща и това ще бъде мистер анбоксинг дори за мен. Нека отворим и да видим какво ще има вътре. О, what? Окей, започваме с голяма бяла кутия. Това е мистери. Това е доста мистери. Ще извадим всичко на масата и ще видим какво е. Това е... Окей, това е дашкам за кола. Ще го видим по-късно. Даже може да го тестваме. Имаме и още една кутия, която пак е доста мистери. Цялостно това е най-малкият пакет и пак няма малко неща. И тук... О, това е брутално. Имаме AirTag. Добре. Окей. Оставяме ги тук. Изваждам всичко. Още едни. Това е всичко от първия пакет. Реално от първия пакет имаме две едни и същи кутийки. Две рандом кутийки. Това, което... Окей, вече виждам какво е. Не е мистери кутия за мен, ще видите след малко. Това мисля, че ще е едно от най-бруталните неща. Даже, знаете ли какво? Това ще остане за по-късно във видеото, но ви казвам, че е брутално. Така, имаме AirTag-ове, които не знам дали работят. Ако не знаете какво са AirTag-ове, това е нещо на Apple, което струва около 80 лева, може да проследвате къде се намират. Общо слагат си го в портфейла и просто супер лесно намирате къде ви се намира портфейла. Затова съм си поръчал 8. Това е едно от малкото неща, които си спомням, защото наистина ми трябва такива неща. Аз си забравям ключовете прекалено често. И портфейл. И това ще ми помогне да не си ги забравям. А не исках да дам 80 лева за Apple-ския. И тези, ако не се лъжа, мисля, че общо 8 струваха 20 или 40 лева, нещо е такова. Мисля, че е перфектно. Така, изложим една кутийка. What? Да, идват с 4 в кутийка. Имаме и какво да правим с тях. Изглежда супер яко между другото. Ето така изглежда един AirTag, като цяло са супер малки. Има нормална пластмасова хартийка, която като я дръпнеш и общо взето батерията има контакт с AirTag-а. Предполагам, че е това. Взимате вашия телефон, като разбира се трябва да е iPhone. ACCU Tag. Окей, цъкаме Connect. Кащаваме го портфейл, цъкаме Continue. Буквално вече ни показва къде се намира. Я видим, мога да му пусна звук. Буквално може да му пусна. Това е много добро. Вече, окей, имаме 8 за 40 лева. Пак казвам, едно на Apple. Между другото, аз забравих да ви кажа, може да го изкарвате. Има бутонче, в инструкцията пише, може да си рестартирате устройството и така нататък. Окей, това е много яко. Това е може би нещо, за което бях хайпнат най-много и аз изех 8. Така че това е яко. Окей. Първи айтъм, аз рейтвам 10. Това е брутално, струва супер малко. Word, в смисъл 100% Word. Слагаме го на страна. Така. Продължаваме към кутия номер 2. Опа. Сетих се какво е това! Окей, това е пауърбанка. Това е бяла пауърбанка. И те са две, аз мисля, че взех една бяла и една черна. Окей, добре, имаме две пауърбанки. Защо са ми? Да. Имаме още една пауърбанка. По спомена черна. Сега ще отворим да видим. Там и помни правилно. Между другото идва из кабел, аз дори не видях. Идва из кабел, който е USB към USB-C. И имаме една черна. Вече сложихме бялата за зарежда, така че тази ще оставим обратно в кутията, защото не ми трябва в момента. Стакваме продуктите, които съм отворил тук и ще видим после колко неща са. Това тук е брутално, така че сега ще го отворим. Значи, за камера от Temu, не знам колко ще е добра. Цялостно изгледа като камера, между другото има и екранче. Изгледа като камера, като тя има и за отвътре и отвън. Окей! Това снима и отвътре и отвън, това е яко. Ще сложим за зарежда и ще видим по-късно дали цялостно работи. Ако искате да видите как е тествам, ще видите в шорт, който ще бъде качен в канала, не забравяйте да се абонирате. Който се абонира помага страшно много и също може би по-късно ще има giveaway. Цъкнете subscribe. Ще ти заслужава, обещавам. Окей, значи ако искаме да използваме дашкама, трябва да е винаги свързан към токи, иначе няма как.
Пише го на това лище, което пише, че е важно. Така приключва първият пакет, нека видим какво имаме във вторият от общо 5 неща, които ще отворим, като пак казвам, накрая имаме Air Fryer, имаме супер готин мистери бял пакет. Добре, мисля, че следващия пакет ще бъде много як. И следващия пакет е най-големият пакет, който имаме за деня. И да, вече е леко отворен, но няма значение. Аз не съм гледал много в него. Но няма значение. Директно отваряме. Това изглежда странно, ще видите след малко защо. Имаме и това. Имаме и това. Имаме това. Имаме това. What? Това дори не знам какво е. Имаме още нещо. Имаме кълъв за телефон, който ще тестваме след малко. И имаме още нещо. Не съм сигурен какво е това. Имаме 2 стотинки! Някой си е спуснал 2 стотинки пакета ми. Окей, и имаме още нещо. Това е нещо малко. Това имаме до тук. Това е каквото има в този пакет. Започваме с големите неща. Имаме горе-долу 3 едни и същи неща, като са в различен цвят. И сега ще ви кажа какви сте. Окей. Така, първо нещо. И да си в отделна турбичка и отвътре е най-важната част. Така, извадихме го. Това, дами и госпожа, е син спален чувал. Защо? Никога до сега не съм ходил на планина. Ходил съм на планина. Никога сега не съм спал... Никога не съм ходил на палатки. И спалният чувал не е палатка. Но съм чувал, че помага. Доста е мекичък. И между другото пак не беше много скъп. Сега, за всеки случай, цените ще ги пише тук, на екрана в момента. Между другото е много топличко вътре. What? Окей, добре. Сега трябва да легна на пола. Сега ще тестваме дали е удобно за лягане на земята. Това няма да е като в гора, но е твърдо. Между другото, мисля, че главата ми трябваше да е под това. Но май съм легнал наобратно. Реално е удобно между другото. В смисъл, може би не трябва главата ми да е на земята. Май да направим water теста. Аз не мога да карам. Можеше да бъда предупреден! Преди да бъда полят! Добре, апдейт, това няма да ви спаси. Ако това видео стигне 1500 лайка, ще направя оцеляване с нещата, които виждате на екрана, плюс палатката, в планината за 24 часа само с неща от Тему. И пак ще ви напомня, че може да използвате кода за Тему, който виждате на екрана ми, като цяло получавате 100 евро бонус, така че няма минус за вас да го ползвате. Цъкнете линка горе в описанието, използвайте кода ми, ако сте нов юзър получавате 100 евро, цялостно е брутално, имам много яки неща, аз на ваше място със сигурност бих си взел AirTag-ове, но в Тему имаше толкова много избори, че съм сигурен, че ще намерите какво да вземете за 100 евро. Няма смисъл да отваряме другите спални чували като цяло, така че просто ги мърдаме настрани, те са същите, но в друг цвят и продължаваме с другите неща, които имаме в този пакет. Това е също нещо интересно. Няма да го тестваме точно сега, но ще го изкарам и ще видим. Защото имам зелено, червено и по спомен имам още. Но сега ще ви покажа какво е. What? Какво има тук? Това са въжетата. Окей, добре. Сега ще ви кажа за какво са въжета. Окей! What? Добре, окей, това изглежда яко. Ако не може да разберете какво е това, това е хамак. Но не просто нормален хамак. Има и допълнителна мрежа, така че не ви хапят комари, докато се лежите на него. Цялостно е брутално нещо. Имаме 4 такива хамака, което означава, че можем да направим оцеляване с до 4 човека в гората, ако това видео стигне 1500 лайка. Ще извикаме готини инфлуенсъри, нека се опитаме да ги стигнем. Пак ще кажа, на екран ще излезе колко струва всяко нещо. По спомен не беше скъпо, мисля, че е към 40 лева, не съм сигурен. Но цялостно не виждам какво може да се обърка на нещо от Тему. Това са въжетата, така, имаме още един хамак, който е червен, не ни трябва в момента. Имаме коте. Не знам колко струваше. На екрана ще излезе, не е било скъпо, но просто го видях, трябваше. И слагаме код. What? Сещам се! Това е бандана! Много съм тъп, нали? Това е бандана. Между другото е много долу, не очаквах да има и такова за ушите. Между другото е добро. Не знам дали можете да ме приемете сериозно в това. Вижте, слагате това, спалния чувал и палатка и няма какво ви бутне според мен. Наистина, нали са от дрехи, не и трябва. Това, спален чувал, не ви трябва повече. Имаме кълъв за телефон, който е буквално с 100 доларова банкнота. Изглежда супер яко. Между другото е доста твърд.
Цялостно е готин. Изглежда готин, ще видите и на екрана как изглежда на телефона, цялостно мисля, че е доста добре. И имаме още 3 неща от най-големия пакет. Не съм сигурен какво е това. Това са панталони! What? Не изглежда зле. Ще може да видите как изглеждам в панталоните и всяка една дреха, която ще отворим в шорта, който ще качим в канала ми. Не изглежда брутално, не беше скъп изобщо. Между другото, дрехи от Тему мисля, че добра идея. Може да намерите някои готини неща. Слагаме го настрани. Изглежда яко. Аз исках да взема нещо бежево. Изглежда добре. Слагаме го настрани. Не съм сигурен какво е това. Но това е Майнкрафт. Това е компас. Окей. What? Аз даже не си спомням, че съм поръчал част от тези неща, но това изглежда супер яко. Аз си виждам отражението в него. То е супер яко. Буквално може да видите мен в камерата. Мен в камерата. Здрасти. What? Това не можете да ми кажете, че не изглежда яко. Това изглежда много яко. Това ще работи най-добре в гората, със сигурност. В момента север е на там. Няма да го видите много като го наклоня, защото леко се наклоня това. Но север е на там. Цялостно е яко. Мисля, че виждам какво е следващото нещо, което ще отворим. Така, отваряме. What? Това е и компас едновременно. И показва градусите. Тук показва колко градуси е в момента в стаята. А ето тук имаме и компас. Имаме и свиркал. Преминаваме към пакет номер 3, който е сравнително по-малък. Тук имаме още една дреха. И това е палто, ще съм сигурен. Оставяме го тук. What? Взел съм 2 кълъфа, които са абсолютно едни и същи между другото. Окей, добре. Имаме резервен кълъф. What? Окей, добре, това го оставям настрани. Това е супер яко. Ще го оставя настрани за момента. Това не знам какво да оставям настрани. Всъщност, това е всичко, което има в този пакет. Ето това са нещата, които са от пакета. Цялостно не съм малко. Между другото, са толкова малко пакет. Това ще бъде за колата. И ще го видите в шорт, където ще тестваме всички неща, които съм взел за колата от Тему. И оставяме на страни. Там ще тестваме между другото и дашкама. Не знам какво е това между другото. Това е мистери отново. Аз наистина не си спомням какво сме поръчвали, така че това е колкото мистерия за вас, толкова мистерия и за мен. Това е за мотор или за картинг? За каска. Това е боне. Реално, ако слагате каска, се слага това под нея. Аз лично карам от време на време картинг и също имам книжка за мотор. Няма мотор, но някой ден бих си взел, така че това ще свърши работа, затова го бях поръчал. Тук има и другото нещо, което съм поръчал, а именно това са ръкавици за мотор. Окей, заразно. Между другото се чувстват много добре пак. Така, хиксел са. Сега ще видим дали ми станат. Аз не съм мерил кое как ще ми стане, просто поръчвах. Но ми става между другото абсолютно перфектно. Не мога да повярвам. Буквално ми става абсолютно перфектно. Материята е готинка. Единственото нещо, което ми липсва в момента за мотора, всъщност липсва ми цялостна екипировка, но ми липсва и каска. Може би трябва да си поръчам каска. Окей, това ме кефи много. Сега, може би, само може би. Трябваше да взема най-малко по-малък размер. Но мисля, че това ми е окей. Ще видите на екрана пак колко струваха. Всичко от Тему. Смятам, че това, за което си плащаш, го получаваш за добра цена. Добро качество за ниски цени просто си струва. Видим това как го обличам в шорта и как ми стои заедно с целия фит, така че го слагаме на страни. Дойде време за бялата кутия, която беше от първата кутия и така не я отворихме. Мисля, че това ще бъде най-якото нещо от целият анбоксинг, поне според мен. Или поне едно от по-яките неща. И пак казвам, за това всичкото съм изхарчил под 1000 евро, горе-долу. Мисля, че излезе към 1400 лева всичко, което е доста окей. Имаме много неща. И още не сме анбокснали всичко. Така, отваряме така. Опа, виждам директно. Окей, добре. Това не е лазерен меч, спокойно. Не е много далеч от лазерен меч. Това е за грамада. Това има... Окей. Станцията му за зареждане е грамадна. Има USB-C и USB. Само да се зареждам. Докато зареждаме фенера, е време да отворим следващата кутия, която е вече четвърта на брой. Защото е най-голямата кутия до сега. Имаме и Airfryer.
Аз не знам къде ще прибера всички тези неща, но ги имам. И всичко ще свърши работа на жълто. Аз този път не съм взел нищо, което няма... Добре, може би котката. Но мисля, че ще свърши работа. Това е най-големия пакет за видеото. Не знам какво ще има вътре, не знам дали тук са най-добрите неща. За сега любимите ми неща са AirTag-овете, смятам, че струваха. Фенерът, трябва да видим как работи. Мисля, че той ще бъде номер 1. Спалните чували бяха топ. Трябва да видим какво има тук. О, директно виждам нещо много готино. Окей, слагаме първото нещо. Окей, тук имаме готина тениска. Слагаме тук. Почти съм сигурен, че това е още един хамак. Бяха общо 4 на брой, така че слагаме тук. И имаме обувки. Добре, това е някаква дреха. Виждам, че пише XL. Слагам тук. Тук има една червена риза или нещо подобно. Слагаме тук. Тук има една зелена риза и тук има една червена риза. Слагаме тук. Това не е хамак. Това е нещо много по-яко. И сега ще го отворим първо него. Знам, че гледате клавиатурата и мишката. Ще ги видим после. Това е палатка. И това ще бъде доста трудно за сгубяване. Аз не съм сгубял палатката сега. И не знам дали ще успея да сгубя и днес. Добре, мисля, че се отваря така. Не знам колко е голяма. О, палатка ли? Не е палатка. Какво е? Хамак е. Не е хамак, това. Хамак е. Това е още по-готин хамак. Да, взел съм няколко хамака. И всичко това ще свърши работа в видеото, в което ще отстреляваме в гората, така че ги опаковаме и ги оставяме настрани. Имаме клавиатура и мишка. Кутията е малко смачкана, но клавиатурата изглежда топ. О, добре, и мишката е тук. Мишката изглежда като нормална гейминг мишка. Цялото комбо беше супер ефтино по план. Мисля, че беше към 30 лева за и двете. И клавиатурата, която според мен изглежда топ. Сега, чувствам я окей. Усеща се, че е мембранна, но между другото доста добра мембранна клавиатура. На усет. Трябва да тестваме как работи. Ще тестваме дали работи пауърбанката не за да тестваме клавиатурата, а за да тестваме пауърбанката, а вие ще може да видите как работи тази клавиатура в сравнение с по-скъпа клавиатура в шорта ми, който ще качим в канала. А сега свързваме. Окей, светна. Между другото, това директно потвърждава, че пауърбанката работи. RGB-то е доста добро според мен за цената, която даваш. В смисъл, това е гейминг клавиатура за комплект с мишка 30 лева горе-долу. Така че е добро, според мен. Мембранно, да, но се усеща окей. Имаш numpad, имаш RGB, имаш всичко, което ти трябва. И стана едно от важните неща в видеото. Имаме най-силният фенер, който заредихме. Поне достатъчно. Свети. Това не знам как се вижда. Но свети доста. Може да свети повече. Не, може да свети по-малко. От другата страна има хора, аз тук ще ги блайнднах. Мисля, че трябва да загасим прозорците. Прозорците, светлините, спи ми се. Така е с една светлина и фенера. Между другото, абсолютно изглежда едно грабваме това място. И това в гората ще изглежда още по-добре. Сега ще спрем и останалото осветление. Фенера осветява толкова. Между другото, буквално осветява почти цялата стая. Без проблем мога да използваш за казване на страшни истории. Цялостно този фенер мисля, че е брутален. Може би ми е фаворита след AirTag-овете. И разбира се, няма как без палатка. Така че това е палатката, която взехме от Тему и тя струва само ето толкова. Мисля, че е доста добре, така че ще видим какво представлява. Ще видим какво представлява, ще видим дали мога да я сгубя в това голямо място тук. Ще видим дали мога да се събра вътре и ще видим дали ще бъде достатъчно удобна, ако реши да отида в планината с нея. Отваряме пратката. Това ще бъде интересно. Имаме палатка. Имаме човек, който никога не е опъвал палатка. What? Тя е черна. Не се спомнях черна между другото. Окей, имаме и въжета. О, това не трябва да се забие в земята. Май няма да го забием в тази земя, но ще видим какво можем да измислим. Добре, имаме нещо пластмасово. Земята се забива, нали? Изглежда доста добре. Изглежда... това изглежда доста по-голямо. Това е правилната страна ли? What? Аз не мога да разбера дали това е правилната страна. Между другото, actually не е зле тук. What? Actually е доста голяма. Мисля, че преспокойно може да се съберат двама човека. Само в момента не съм я опънал и имам странни пръчки като ето тези двете, които не знам за какво се ползват. Actually, what?
Доста голямо! Hello? Това е actually добро. Аз в момента, нали, очевидно не съм го... Има две нива, как може се... Actually е добро. Буквално с спалния чувал, един хамак. Мисля, че преспокойно мога да оцеля. Сега не знам колко ще ме издържи. Реално дори не съм я забил за земята и ме държи. Искаме ли да го тестваме на... Да. Да. Еми, трябва да се опъне. В момента палатката не е опъната. В смисъл, отвътре има още разстояние и си личи, но просто нямаме мястото тук и няма за къде да я забия за земята. Вече сте с мен в палатката и просто искам да покажа някои от нещата, които има. Първо, имаме два прозореца. Един от ляво, тук е изхода, един от ляво и един от дясно. Буквално може да си го отворите и си чилвате в планината. Това не съм сигурен какво е, но предполагам, че също е нещо като прозорец или втори изход, нещо такова. Преспокойно може да съберат двама човека да легнат тук и преспокойно може да съберат 3-4 човека да седят. А тавана е сравнително висок, в смисъл в момента стоя изправен, седнал. Ако стана, ще е малко ниско, но няма значение. Мисля, че това със сигурност е добро. Ще трябва да тестваме в планината, ако съберем достатъчно лайкове. Не знам, съдите лайк бутона. А сега, нека продължаваме с другите неща. И мисля, че остана най-важното нещо, а именно Airfryer-а. Аз не знаех, че мога да взема Airfryer от Temu. Сега ще видим как ще работи. What? Не знам за какво се ползва това. Май се личи, че не мога да готвя с Airfryer. Неочаквано това нещо беше доста ефтино. Мисля, беше към 150 лева. Майка ми иска Airfryer. Аз знам, че е готино. Не съм го ползвал, но що не е? Някакво падне. Май обратно, да, с краката надолу. Между другото изглежда много добре. What? Наистина изглежда много добре. Цялостно се чувства окей. Това отгоре е пластмаса, това отстрани е желязо. И можеш да гледаш как се готви храната през прозорчето. Това наистина е яко. What? Окей, добре. Имаш бутончета, неща, дисплейче. Цялостно е готино. Сега, предполагам, че това нещо се слага вътре. Да, окей, даже има и стрелка, която показва на къде трябва да сочи. Това се е така. И предполагам слагаш храната отгоре. Имаме пилешко и ще тестваме как се готви на този Airfryer сега с пилешко. Така, пилешко, взема една величка. Пак казвам, не знам как се работи с това. И сега ще видим като човек, който буквално не знае как се работи с това. Слагаме с тази малка пържолка, само да го изтървам на земята. Мисля, че виждате. Плам, че оставам вътре. Добре, директно започва да свети Start Cancel бутона. Не знам колко се вижда, но свети Start Cancel бутона. Добре, като цъкаме Function, ни показва какво може да готвим. Месо 15 минути. Добре, окей. И директно започна. Между другото светна и можем да видим. Окей. Директно ще покажа. Вътре светна, покажа 15 минути на 170 градуса и сега ще видим. Просто ще му дадем някакво време. Тук ще това издаде звук и също вече не показва таймер, така че предполагам, че го изкарвам. Окей. Между другото, изглежда доста добре. Сега, страх ме да го изхвърля на пола, но изглежда добре. Директно правя тест тест. Не е залепнало, реално е изпечено. Вижда се, мисля, че личимо е изпечено. Дали е вкусно? Тест тест. Реално, мисля, че го изпекло доста добре. За цената си мисля, че е 10. В смисъл, ние отворихме да погледнем един Airfryer към 500 лева, аз го рейтвам 10. И пак ще ви напомня, че може да използвате моят код в Temu, който виждате на екрана си в момента. За 100 евро купони за всеки, който се регистрира с моят код. Това беше абонете за бисквитка. Чао, чао!